Казвам се Неделчо Манчев и съм от Бургас. Винаги, когато имам свободно време и времето е хубаво, си идвам сутрин рано от 6-7 часа до към 12. Колко години? Поне 40 години. Няма. Аз съм хващал такива грамадни. Тук като го изплесках там, се събра половина Бургас да го гледа. Да, така голяма риба беше. Сега лятото се завъртат и други рибки, такива хамсийки, атеринки, теларийки, патеринки също. Съм стар бургазли, аз съм си тук от центъра. Бургазлиите по принцип са такива голейджи, защото много обичат купоните и нямаше за да отидеш на ресторант, трябва да си запазиш маса предварително. Много туристи идваха преди, затова имаше и много гларост от цяла България. Те усещаха домашния от. Младите бургазли, те са съвсем други хора вече, те са съвсем друго поколение, те имат съвсем друг характер, те нищо общо, друго възпитание, друга култура и въобще. Трябва да слушат младите. Колкото човек по-голям, трябва повече да слуша младите, защото те повече им работят мозъци. В къмпинг Крайморие има един капан. Най-хубавата цаца, риба приготвена, супи, хайверче с препечени филийки с хапнети и ще останете страхотно доволни. Защото ще гледате морето, плажа, чудесно.